Антигона е премиерното заглавие, с което Театър София открива сезона. Режисьор на представлението е Иван Добчев. Трагедията дава упование, защото е ясно, че вече няма никаква надежда. Подлата надежда най-после си като плъх в капан. Цялото небе се срутило върху тебе. Да, провокацията беше от протестите на моите студенти. Видях ги как с телата си пишат върху асфалта на Раковска оставка и някакси проумях, че дошло е времето на Антигона. Искам да те слушам. Тълпата ще ни връхлети с хилядите си ръце, стокия поглед, изкривените лица, хиляди усти ще ни заплуват. Ще ни наблъскат в каруцата на осъдените и в средвонята на пот. И кикот ще ни отведат на площада, а там ще ни поемат стражите с тъпите си мазни муцуни, морави яки вратове. Вашата Антигона срещате ли я често в ежедневието? И каква е нейната съдба? Ами, не бих казал, че това се среща често. Това е изключение, но много момичета и момчета млади така таят в себе си една Антигона. И може би някой ден ще и дойде време. Аз не съм царят. Не съм длъжна да спазвам заповед. Нещо е хрумнало на малката Антигона. Празноглавката, безсрамницата. Нека я натикат в някоя роли, в някой трап, така и се пада разясетяла на задника. Хайде, хайде. Как се спряхте на актрисата? Също ли е вдъхновена от тези събития? Да. Актрисата е моя студентка. Как се справя? Добре. Не сме спали! И тримата можем да се заглавим, че не сме спали! В този студ! И изведнъж гледам трупа. Бяхме на две крачки от него, ама аз го поглеждах от време на време. Тъка съм си аз. Всичко по уста! Мислите ли, че зрителите, които идват в театъра, възприемат такива тежки текстове и сериозни неща? Би трябвало. Би трябвало да има и такива неща. Да можем да завръщаме публиката към такива ценности, към такива текстове, към такива големи жестове, които забавлението, комедията, телевизионните формати не предлагат. Всичко е изпипано и добре смазано от памти века. Смъртта, предателството, отчаянието са тук, чакат пригласени.